25 души, които ви гледат, искат да разберат каква е вашата идея. Дали да прекарат следващите 54 часа с вас във вашия проект, дали да прекарат следващите 5 години работейки с вас във вашия проект, те наистина трябва да чуят каква е вашата идея. И това е момент, следващите секунди е единствения възможен момент, когато ще могат да го изберат. Ти се представи прекрасно, за съжаление не успя да кажеш цялата си идея, но следващия път ти дава втора възможност. Някой друг иска ли да опита? Наградата е голяма. Билет от старта в Weekend Barna. Ние ще бъдем максимално supporting. Добре, някой желаеш. Имахме само един желаеш, но право на него. Сега ще проверим дали Ивелин е тук да продължи с презентацията. Ако не, просто ще започнем, докато тя се включи. Така. Сега ще говорим за това, кои сме ние, като предприемачи, кои са нашите силни и слаби страни. Като ще използваме и разбира се да ви напомня презентация със всеки вторник от 6:30. Тук в град Болварно. Така. Ще използваме така наречения SWOT анализ, който говори за strengths, weaknesses, opportunities and threats. И започваме с силните страни. Кога? За да разберем кои са нашите силни страни, отговаря на няколко прости въпроса. Какви преимущества имаме, които другите нямат? Каква е нашата страст? Защо ние сме по-добри от другите? Какво мислят другите за нас? Дали? Кои са нашите силни качества? Какви са нашите постижения в дългосрочен план? И така нататък. Отговаряйки на тези въпроси, първо трябва да бъдем максимално искрени. Това е най-важното. Този тест остава само за нас. Трябва да бъдем максимално искрени и максимално реалисти за това какви сме ние. Второто нещо, за което говорим, са нашите слабости. Тоест, кои задачи избягваме да правим на работното място, защото не ни се отдават или не ни харесват? Как хората около нас се възприемат? Някои от нас смятат, че са изключително добри лекари, но всъщност не са. И е хубаво да слушат хората около тях. Напълно уверени ли сме в образованието си? Кои неща от нас всъщност ни путват? Какви са лошите навици на работа? Дали закъсняваме? Несериозно ли сме? Изпълняваме ли задачи? Всички тези отговорите на всички тези въпроси можем да добавим към нашите weaknesses. И следващото нещо е opportunities. Къде виждаме всъщност възможност да направим нещо ново? Къде можем да променим нещата? Какви нови технологии може да използваме, за да променим един съществуващ бизнес модел? Пример за това са така наречените онлайн електронни книги, които тотално в момента канибализират един бизнес модел, който съществува много дълги години. Книжарни системи, системи, картини, издания. Ето това е една възможност, за която може да мислим бизнес план. Разраства ли се индустрията, в която работим или се смалява. Ако имаме книжарница, определено тя се смалява. И сега не мога се да разрастваща се такава. Какво правят, какво пропускат нашите конкуренти да правят и ако ние съответно го направим, дали не можем да вземем тази възможност за правене на бизнес. И последното нещо е така наречените threats. Какво ни заплашва, какво ни застрашава, какви пречки срещаме правото си, какво, кои от нашите weaknesses могат да се превърнат в трец в дългосрочен план. И това сега, което искам да направим малко като един workshop, искам да отговорите лично за вас с поне три точки на листата, които сме ви раздали в началото. Кои са вашите strengths, weaknesses, opportunities and threats? И после ще ви обсъдим.